В югозападната част на България, между долините на реките Искър, Места, Струма и Марица, се издига Рила. Най-високата планина в България е на Балканския полуостров. Тя представлява висок планински масив. Тракийското име на планината е Рола, което славяните подизменят на Рила и означава водна планина. Рила е свързана на изток с Родопите. Границата между тях минава по река Места през седловината Юндула. В планинския масив на Рила ясно се очертават няколко високи бола, които се срещат във връх Канарата, който е 2691 метра, и в така очертаните граници Рила заема площ от 2396 квадратни километра. Тя се разделя на 4 дяла – източна, централна, северозападна и югозападна Рила. В източния дял се издига Мусала, най-високия връх на Балканите. Рила е изградена главно от древни гранити и гнайси, има блоков разломен строеж. Релефът е оформен от движенията на земната кора от ледниците през ледниковата епоха. Характерни за планината са стръмните склонове, дълбоките долини, циркусите и многобройните ледникови езера. В Рила има около 140 езера, сред които са 7 рилски. Рила не е богата на полезни изкопаеми. По някои реки има златоносни пясъци. Открити са малки находища на кафяви въглища, слюда, флуорит и мрамори. Рила се простира на границата между мерено-континенталния и преходно-континенталния климат. Най-ясно изразен е планинският тип климат с типичните височини пояси поради надморската височина на планината. Рила има типичен планински климат. На връх Мусала падат 2000 мм валежи годишно, като 70% от тях са от сняг. Често явление са лавините. Преобладаващи са силните северозападни ветрове. Там са измерени най-ниските температури за планината, абсолютна минимална температура минус 31,2 градуса. Характерна черта на рилските реки е тяхното постоянно пълноводие. Причините са изобилните валежи, продължителното задържане на снежната покривка и недобре развита растителност. Режимът на оттока на рилските реки е снежно-дъждовен. В височинния пояс над 1500 метра и след максимум на водите в ниския пояс под 1500 метра. От Рила извират Марица, най-дългата река на Балканския полуостров, река Искър, най-дългата българска река и река Места. Планината е известна с красивите си над 140 високопланински езера. Най-големите групи езера са 7 рилски езера, Мусаренските, Рибните и Ордините езера. Най-голямо по площ е Смръдливото езеро, най-високо е Леденото езеро, а най-дълбоко е Окото. С важно значение са минералните извори. Сепарева баня, Долна баня, Костенцики извори, Разложки и други. Чистите рилски води се използват за водоснабдяване на редица селища, включително и на столицата. Рила е много добре проявено вертикалното зониране на почвените типове. До 800 до 1000 метра се разполагат канелните горски почви. Над тях до 1600 метра кафявите горски почви. Във височина до около 2200 метра са разпространени тъмноцветните горски почви, над тях са разположени планинско-ливадните. И тук е характерно зонирането във височина. Срещат се дъб, габър, бук, ясен смърч, ела, бял бор с подлес от боровинки. На титулолистните гори до около 2600 метра е поясът на храстите, а във височина субалпийските и алпийските пасища и ливади. Животинският свят в Рила е разнообразен. Представен от средноевропейски видове, във високите части се срещат снежната полевка, дивата коза, орлите и други. В горските пояси се срещат сърни, мечки, вълци, диви свине, глухари. В езерата и реките се води пастърва. Национален парк Рила е разположен в Рила планина в западната част на България. Паркът включва безлесните части по билото на планината и от част от горските глолистни комплекси под него в 4 главни дяла на планината. В парка са включени 4 резервата. Парангалица, обявен през 1933 година, Централен рилски резерват, Ибър и Скакавица. Те са защитени територии от първа категория, които са образци от естествени екосистеми с характерни забележителни диви растителни и животински видове и местообитанията им. Резерватите в парка са част от развитието на мрежата на представителни за България и Европа екосистеми и застрашени местообитания. Те вземат 20% от площта на парка. На територията на Национален парк Рила са обявени следните природни забележителности: водопад Скакавица, водопад Самоковището и водопад Скакавец, които са естествени водопади, представляващи интерес за туризма и науката. Вековните дървета са змиевиден смърч и морена, които са кът от парка, отличаващи със своята научна, културна и историческа стойност. Ордините езера са уникален за страната минералогичен комплекс, включващ нови за световната наука минерали, алпийска растителност с находища на голям брой редки застрашени видове и реликтна ледникова хидрофауна в Рила планина.